Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод с Пламена Игнатова от Клуб Z. С нея ще говорим за предстоящата ротация и най-вече ситуацията около смяната на поста във Външно министерство, тъй като чуваме разнопосочна информация. От една страна доскоро премиера Денков имаше такива заявки. Имаше заявки и от просветния министър, че той ще се върне на поста си в просветното министерство, в Министерството на образованието и науката. От друга страна обаче, все по-често напоследък в медиите се говори за това, че господин Денков държи да стане и да стане външен министър, след като спре да бъде министър-председател. Очевидно позицията на външния министър заради визитите и в контекста, ако щете, на несъстоялата се до този момент негова визита на Денков в Вашингтон, в Съединените щати, е апетитна позиция, апетитна хапка, звучи грубо, но да, апетитен пост в йерархията на държавната власт. От друга страна, сега действащия външен министър, госпожа Габриел, която пък идва от Европейската комисия, именно с опит в ресора, свързан с работа с медиите, тя пък, отново съдейки по информация в медиите, не иска да се прощава с този пост. Иска да съчетае две в едно. Министър-председател и външен министър, което пък повдига въпроса за устойчивостта на така наречената сглобка. Доколко съвременната комуникация на изпълнителната власт, на Министерски съвет и някои негови министри отговаря на някакви нормални, приемливи стандарти, свързани с журналистиката и публичността, комуникацията между политиците и всички нас, гражданите. Това ще бъде темата на днешния епизод на Контракоментар с Пламена Игнатова, която работи в изданието Клуб Z. Освен това, интересното за нея е, че тя в своята професионална кариера е била вече с ресор Външно министерство, много назад във времето, когато господин Николай Младенов пък беше външен министър, а това пък от своя страна повдига въпроса за още един, струва ми се, комуникационен проблем на сега управляващата не коалиция, свързан с едно убийство във външно министерство. Габриела Славова, нейната майка Красимира Трифонова, убиват бащата на едното поне от децата на Габриела. Това не е края, или по-скоро не е единствената информация, свързана с този акт. Много преди това, въпросната Красимира Трифонова в едно друго качество, консул на България в Тайланд, предизвиква дипломатически скандал, който пък стига до там, че министъра на външните работи тогава, господин Младенов, отзовава и посланника по това време Камен Величков и въпросната Красимира Трифонова. Тя пък от своя страна, до ден днешен нямаме реакция от външно министерство, но това, което аз знам и по свои информационни канали, а и беше публично коментирано в медиите, буквално в деня преди убийството е била на работа, а в деня след убийството също се е появила и е поискала отпуск, защото трябва да се грижи за своите внуци, т.е. децата или детето на покойния, вече убит от нея и нейната дъщеря Пейо Пеев. Уви, трагична история, но без коментар на този етап, адекватен от външно министерство. Това е рамката на днешния епизод на Контракоментар с Пламена Игнатова от Клуб Z, както казах. С нея ще говорим по тази тема. Преди това, разбира се, благодаря ви за това, че сте активни на канала на Контракоментар, тъй като през вашата активност вие позволявате три много важни цели да бъдат реализирани. Първо, качествена информация директно от източниците. Второ, Контракоментар остава независим в своята дейност и в съдържанието, което създава, благодарение на моите гости и събеседници. Тоест, встрани от всички спорове за политическа зависимост, ако щете дори неясна рекламна политика и стратегия в България и действия, политическа пропаганда и какво ли още не. И третото нещо, което струва ми се изключително важно, не по значение го поставям трето, това е съдържанието в Контракоментар ще остане винаги свободно и достъпно за всички, които искат да разберат какво мислят моите събеседници и ваши гости всяка вечер по темите, които обсъждаме. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център Г8. Това е техният уебсайт. Би трябвало да се покаже, да, ето го, това е техния уебсайт, g8cinema.com, може да го разгледате и аз съм сигурен, че ще намерите подходящо заглавие за почивните дни през всяка една седмица. Това е тяхната програма. Изберете си някои от заглавията и сте добре дошли в киносалоните на културния център G8. Освен това, Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ с национално покритие, над 40 оператора, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, които са и ваши гости в рамките на около час време за разговор.
Това е всичко. Започваме разговора с Пламена. Ето я и нея. Здравей, добра вечер. Здравей, Сене. Благодаря ти, че прие поканата за този разговор. Наистина е изключително от информационна гледна точка, според мен е изключително специфична, бих казал дори неадекватна ситуацията. И нашите политици, в частност ще поговорим малко и за госпожа Габриел. Искам и с теб да обхванем и темите за ротационните проблеми, именно в контекста на това, че след около месец трябва да видим как тази ротация ще се реализира. Но те си поставят за цел, управляващото законодателно мнозинство си поставят за цел и промяна в регулаторните състава на регулаторните органи в България. Струва ми се обаче наистина основният и водещ проблем, който можем да обсъдим с теб и в контекста на статията, която наскоро беше публикувана в Клуб Z. Това е позицията. Достатъчно видима ли е? Има ли с какво да се открои според теб външния министър госпожа Габриел към днешна дата? И оттам, според мен, друг съществено важен въпрос е именно това, което казах. Предстояща ротация и желанието и на двамата, и на сегашния премиер, и на бъдещия премиер да запазят поста външния министър. Твоя коментар. Ами аз ако искаш да започнем отзад напред, защо се случва така? Защото както ти сам отбеляза, беше някакси ние заживяхме с мисълта, че Николай Денков ще е министър на образованието и вице-премиер според декларацията, която двамата с Мария Габриел изчетоха още преди конституирането на това правителство. А сега се случва нещо коренно различно. Ако се абстрахираме обаче от даването на някакви оценки, може би звучи логично Денков действително да поеме поста в Министерство на външните работи, защото това би наложило търсенето на място за сегашния министър на образованието и търсенето евентуално на място на чисто нов министър на външните работи, защото може би трябва да се съгласим всички, че е изключително трудно ти да съвместяваш поста и на министър-председател и министър на външните работи. Това, което ние политическите репортери неофициално знаем е, че госпожа Габриел е прекарвала много малко време в външно министерство и повече време в Министерски съвет. Да. Точно така. Ако в действителност господин Денков има намерение да става министър на външните работи, това може би е най-безболезнената така ротация, която може да видим след март. Тоест не се налага голямо разместване на пластовете в самия Министерски съвет. Това неминуемо обаче ни изправя пред въпроса за онази реплика, произнесена наскоро. Предполагам, че това беше опит да бъде ироничен, но не му се получи на Атанас Атанасов, лидера на една от формациите в цялата сложна малка коалиция ПП и ДБ. Ще има място за всеки под слънцето. В крайна сметка, запазването на един министерски пост, независимо кой, външните работи, образованието, не трябва ли да бъде предмет именно на парламентарна, и тук вече и като парламентарен репортер може да го коментираш това, на парламентарна оценка на тези, които ще гласуват новия състав на Министерски съвет, на база как се е справил министъра с задачата, която е трябвало да изпълни като, нали, в даденото министерство. Именно, говорим за образователния. Текста в Клуб Z, който ти визираш, беше с заглавие, цитирам по спомена, кой ще е тестира външния министър. Да. Сега всички сме ясно, че реална оценка на свършеното в Министерство на външните работи трудно може да бъде направена от управляващите, защото ако ти не си се справил в качеството си на министър, как ще се справиш в качеството си на министър-председател? Така че ако чуваме някакви оценки публично давани за работата на Мария Габриел във външно министерство, то предполагам, че те ще идват от опозицията, а останалото... Опозицията е сложен термин. Коя опози... Така наречената опозиция. Вътрешно-коалиционната опозиция. Не, по-скоро визирам опозицията. Другата, истинската. Така, пак така наречена. В лицето на БСП Възраждане да има такъв народ при дебатите около гласуването на новия стар евентуално състав с малки промени на Министерския съвет. Но ние реална оценка... Надали ще чуем. Чухме такава от самата Мария Габриел за себе си през изминалите дни, за реформирана дипломатическа служба, за повече средства за задграничните командировки, така успеха Шенген, частичният успех. И напоследък чувам и публични говорители на ГЕРБ, които пък изцяло го приписват на госпожа Габриел, което смятам, че не е много честно, защото по темата Шенген работят правителства наред назад във времето, в това число и служебните правителства на Румен Радев. Така че реална оценка, да се върнем на това за работата на външно министерство, няма да чуем от така наречената не коалиция.
успехите на Габриел, тя се хвали с проведени конкурси и така нататък. Това е практика, която така или иначе се провежда във Външно министерство в тяхната процедура вътрешноведомствена за кариерно развитие и израстване. Доколко това са наистина обективни и реални конкурси, ако искаш коментирай това, а не предварително с предварително известен край, да го кажем така, конкурс, това е отделен въпрос. Но нейните изяви публични, наистина можем да ги да съдим по тях за снимките, които тя публикува. Една от малкото кадри, които публикува, беше с една дама с много тежка обвързаност с Държавна сигурност. Тя обаче я публикува. Около нея има и също спорове как тя се е справила на дипломатически мисии, когато е била. Тоест, тази комуникация е визуална само с снимки и с кадри и с изявления. Например, ако припомня един нейн съвместна пресконференция с нейния австрийски колега по това време, сега наскоро беше, тя се похвали с успехи, свързани с това как се интегрират жените и прочее, прочее. Нещо, което според мен най-малкото би трябвало да е въпрос на Социалното министерство или на някаква обща вътрешна политика, а не нашата международна политика. Тоест, въпросът ми в едно изречение. Снимките достатъчни ли са, за да съдим за някакъв успех дипломатически според теб? Не, разбира се. Въпреки, че нали, клишето е дипломацията обича тишината. Но Външно министерство, специално за мен, като вече външен наблюдател, защото не ми е ресор, като че ли отсъства. Има забавени реакции по отношение на... Ти сам спомена даже така трагичния случай. Има забавени реакции по отношение и на Митрофанова, ако щете. Аз лично не знам какво се случва с темата Западни Балкани. Тя не ми е достатъчно добре комуникирана на този етап. За Шенген, както казах, ние чухме едни бомбастични числа за 400 срещи или нещо такова в рамките на 9 месеца, които ми се виждат малко хиперболизирани като количество, нали? Защото ако ги разделим, това излиза по 2 срещи на ден, да речем. Сигурно... Точно това смятах, но 9 месеца са 270 дни горе-долу, 400 срещи и половина на ден, нали? Липсва ми изцяло комуникационна стратегия на Министерство на външните работи, в това число и на тема Украйна. И в текста, който ти визираш при нас, се споменава и нещо, което е абсолютно очевидно според мен за всички граждани, че инициативата по отношение на военната помощ и всичко, което касае Украйна, е иззета предимно от Народното събрание. И в същото време е комуникиране предимно от министра на отбраната. Някак това си, беше въпрос, да. Някак си липсвам и външния министър, и външно министерство, и позициите, които външно министерство взема на съвет външна политика, и така, въпроси, и самото присъствие на госпожа Габриел. Това беше наистина резонен въпрос, който повдигаш. Военният министър, министъра на отбраната, ако трябва да бъдем максимално прецизни, да, сякаш иззема функциите на външния министър. И това, тук вече въпросът не е парламентарно репортерство, министерски съвет, акредитация, външно министерство, нали, ресор. Чисто журналистически това как изглежда? Военният министър иззема функциите наистина. Той е водещо лице, той ходи насам натам, той коментира, той се показва, обяснява ни европейския, атлантическия път на А госпожа Габриел... Ако трябва да сме максимално така да разширим темата, чисто даже не журналистически, а в обществото изглежда така. Ние сме свикнали да възприемаме Тодор Тагарев като ястреб. Какво, нали? Ли не, да. Той трябваше да е министър на отбраната в кабинета Петков, но тогава помня, да. Корнелия Нинова оказа натиск върху... Александър Симов се похвали, че едва ли не той го е сменил в последния момент. Министър-председателя и така. Но ако човек се порови малко, ще установи, че в действителност основната инициатива за всичко свързано с Украйна е на Народното събрание. Ето видяхме вчера ли онзи ден беше... Министъра публикува снимки на това как тези БТР-и от възродителния процес, които не сме използвали и даряваме сега на Украйна, се товарят някъде. И автоматично всички решиха, че те най-сетне тръгват за Украйна 6 месеца по-късно, нали, от взимането на първоначалното решение. В крайна сметка се оказа, че те просто се предислоцират от едно място на друго и не е много ясно кога тръгват и тръгват ли изобщо. Но това министъра на практика успя много добре пиарски да го изкомуникира в собствения си Facebook профил. С изключение на казуса с неговия съветник и Пирогов, но няма да говорим да, за това. Да. Ако се върнем към парламентарната тема, аз останах с впечатлението, че Продължаваме промяната, Демократична България имаха идея
да поискат от госпожа Габриел отчет за направеното по Шенген. Обсъжда се с това нещо, но те се отказаха. Този анонс беше от ноември миналата година. Изведнъж се отказаха. Резонен въпрос е, тя недосегаема ли е? Госпожа Габриел недосегаема ли е, след като логиката на нашата устройство и политическо е парламентарна република, пък депутати се отказват от това да поискат от нея отчет. Ами всъщност отчет, ако не ме лъже паметта, поиска и Делян Пеевски в качеството си на човек, атакуващ към онзи момент Николай Денков, не Мария Габриел. Имаше нещо като такъв даден отчет с брой срещи, дати и всичко останало. Той дойде, наистина да не сбъркам, но мисля, че дойде от Министерски съвет този отчет, не от Министерство на външните работи. Ако тя там пребивава преимуществено. А дали е недосегаема госпожа Габриела? Ми, сега това е част от една друга тема. Всички знаем, че госпожа Габриел никога не се е вписвала в вътрешно-политическия профил на нашия живот тук и тя така изпълва клишето за еврочиновник. Не звучи хубаво. Да, тя има контакти в Брюксел, нейният кум е бивш сив кардинал в НЕП, говоря за господин Дол, Жозеф Дол, така че очевидно не е съвсем част от вътрешно-политическия ни естаблишмент. Не, по никакъв начин не. Тя има съвсем друг профил, нейният авторитет е в Брюксел, а не тук. В един момент Бойко Борисов я доведе тук, използвайки този авторитет, което му коства обаче напрежение вътре в самата партия, защото там имаше едни бойци, в това число и Десислава Атанасова, да, които някакси бяха пренебрегнати. Та недосегаема ли е Габриел? Да, по линия на договорката, споразумението и нейния публичен образ на Запад, да. За малко да се отклоним от тази тема, защото тя вече е изцяло парламентарна наистина. Цялата тази, търся някаква по-подходяща и мека дума, драма около конституционните съдии. Как изглеждаше вътре от парламента? Тези подписите на всички лидери, изявления на депутати, че от Зелено движение в частност имам предвид, че им е наредено едва ли не да излезат от зала, да не се регистрират само и само да не гласуват не, нали, срещу Габриел, срещу Десислава Атанасова. От друга страна пък Белазелков, съдията, той пък не се вписва, струва ми се, в политическия профил на голяма част от партиите в самата коалиция Продължаваме промяната Демократична България. И изведнъж те гръмко го заявиха, като това е нашия кандидат, който изцяло отговаря на нашите виждания и разбирания. Правя препратка към неговото изказване за семейството, сатанизма и прочее и прочее. Нещо, което не е в този либерален дискурс, който имат голяма част от партиите в ППДБ. Това как изглеждаше от парламента? Толкова ли грозно, колкото го възприемат една част от българските граждани? Аз не знам как го възприемат част от българските граждани, но мога да кажа аз... Твоето лично усещане. Какво изпитах в момента, в който това беше още преди коледните празници и научих, че Десислава Атанасова ще е кандидат. Което бързо можеше да се свери с факта, че тя не е сред вносителите на последните поправки в Конституцията, тези, които бяха гласувани за един уикенд набързо преди финалното гледане. Сега, редно е да отбележим, че нормалният процес по номинации за каквито и да било постове протича последния начин. Ръководството на партията спуска надолу към своите хора, дайте някакви имена за съответния пост и оттам започва всеки да номинира някой, за който се е сетил. Съдия Белазелков не беше единственото име, което в ППДБ артикулираха като потенциален кандидат. Атанаска Дишева беше такъв. Да. Екатерина Михайлова беше такъв. Крайна сметка, обсъждане се, да, обсъждане е. Но сега въпрос е, нали, оттам нататък все пак се стига до някакво решение. Груба грешка от страна на обединението, според мен, беше, че те не изговориха публично факта, че техните подписи също стоят под този на Десислава Атанасова. Защото до момента, преди внасянето на официалното в деловодството на тези кандидатури, което става вече публично и на сайта на Народното събрание, ние всички живеехме с мисълта, че ГЕРБ предлага и номинира, защото това са две отделни неща, председателката на парламентарната си група, докато ППДБ все пак един магистрат, който, нали, отговаря най-малкото на изискването на Конституцията за 15 години професионален стаж.
Точно така. И сега, колкото и да се опитват всички да обясняват, че ама ние внесохме с нашите подписи да си Слава Атанасова, за да си осигурим 100% гласуване за Белазелков, вече е късно, трудно е вече да бъде възприето. Има един малък штрих тук, който не знам, хората едва ли са забелязали, защото едва ли четат конституционни промени от сутрин до вечер, но в проекта, внесен в деловодството за изменение в Конституцията, до последно се предвиждаше конституционните съдии да се избират с мнозинство от 2/3, както приляга на конституционен съдия. Този текст мистериозно изчезна в финалния вариант и в интерес на истината гласуването за Атанасова и Белазелков показа защо това се случи, защото те бяха избрани с под 160 гласа и двамата. Предварително направена сметката, не ни стигат гласовете, точно. Намаляваме прага, за да може да мине прага тази... Остава същия на практика, защото сега се избират с обикновено мнозинство, а се предвиждаше квалифицирано такова. Ама това е... Това само показва, и пак ще останем на общата парламентарна тема, това само показва, че в публичното изговаряне и обясняване на смисъла и съдържанието на това, което ни управлява в момента ни тази с неподписано споразумение коалиция, за да избягам от медийния жаргон, показва, че има разминаване именно между публичната заявка какво правим и реално механизмите, по които тези неща се случват. Това изпреварващо смъкване или запазване на прага на долната граница, а не на 2/3, показва, че всъщност едни сметки са се водили в нечиите втернали, подобен да. На моя, на който се записвам въпросите. И не изглежда красиво отново. Но е част от нормалния политически процес и парламентарен живот, в крайна сметка. Аз не го приемам за нещо нормално да мислиш няколко хода напред. Но това по-скоро означава, че ти си измислил... Може би спорни номинации за всички останали, да речем, или такава номинация, която не би могла да намери подкрепа дори в опозицията. Ако се върнем към конкретната ротационна парламентарна тема, тя наистина според мен беше договорена преди доста време и още тогава стана ясно това, че ще се случи. Че такава е заявката. Нали. Денков става просветен министър, Габриел става външен министър, премиер и търсим място за всеки под слънцето, както казва Атанасов. Но през информацията от днес, че Габриел е казала или запазвам двата поста, премиер и външен министър, или излизам от политиката българската. Мисля, че това е точният цитат, който медии приписват на нея казано. Означава ли това, че по някакъв начин наистина предстоящата ротация е под въпрос? Тук не съм еднозначна, защото всеки ден се случва нещо ново, което ни кара да коментираме ситуацията в двете възможни крайности. Или казваме, че това правителство ще издържи един пълен мандат, или казваме, че още утре се разтуря седянката. Това е теми като тази, която ти днес поставиш, изказването на Мария Габриел, вече практиката е показала, че те се така вихрят се в рамките на 3, 4, 5 дни, в които всички питаме управляващите стабилна ли е с глобката. От сутрин до вечер нещо се джавкат в национален ефир или пред асансьора на Народното събрание, където ги записваме, защото друго място няма. И до следобед вече са се оправили. Така че аз не се наемам да кажа дали това ще е залога за съществуването на тази коалиция, не и на този етап. Ако останем на тези затруднения пред ротацията, да го кажем така, наистина ли единствено на Клуб Z и на мен в контракоментар ми прави впечатление, че това не е много подходящо, струва ми се, поведение от страна на управляващите, защото това са и знаци, които ние правим към нашите партньори, в частност в Европейския съюз. Предварително се казва, ще стане така. Сега в последния момент обаче се разбира, че това няма да е точно така. Водят се няколко, поне две войни в момента, външно-политически войни, да го кажа, дипломатически войни. Сухопътният Шенген, не е ясно на 31 март какво ще стане една от тези войни.
А в същото време сигнала, който отправяме наистина, това е, че сме се вгледали единствено в това да има място за всеки под слънцето. Атанасов даде един чудесен слоган за повечето неща, които се случват днес. Тоест, ще запази някой поста си, ако някой се го загуби, какъв пост ще му намерим, претенции, ако не взема двата поста, излизам от политиката. Това също чисто журналистически как ти изглежда на теб, защото наистина дипломатическата ни в момента функция или мисия или задачи, които си поставяме, никак не са лесни. Австрия не е ясно как ще гласува. Не съм сигурен дали от Нидерландия не можем да очакваме нещо изненадващо, тъй като техните парламентарни решения в никакъв случай не са обвързващи и задължаващи кабинета. То не е само журналистически, а чисто човешки, да. Ми изглежда по начин на стил ще намерим място под слънцето. Да не забравяме, че контекста, в който Атанасов каза тази реплика, за която после обясни, че не бил разбран, е факта, че сам той измести според предварителната договорка Никола Минчев. Но ако се придържаме към документи, подписани споразумения, декларации или нещо поне публично заявено, аз дори съм си извадила тук тази част от декларацията на Денков и Габриел, която касае тяхната ротация. Ами тук никъде не се казва какъв вицепремиер или министър ще бъде Николай Денков след ротацията. Казва се само, че той ще е заместник министър-председател. Това е. Тоест, ние имаме до момента само някакви публични заявки в стил Никола Минчев ще е председател на Народното събрание след ротацията, но черно на бяло, това, което е проблем на тази коалиция от самото начало, е, че няма нито механизъм за взимане на решения, нито някакво подписано споразумение. Има просто една управленска програма и една декларация от няколко точки, изчетена преди 9 месеца. Докато сме още на темата за министър-председателя Денков, има ли реакция в парламента, примерно, искане за изслушване по въпроса с тази полуобявена, но вече очевидно не състояла се негова командировка в щатите? Защото смяната на състава в последния момент естествено повдига въпроси и за промяна на целите на тази визита. И ако от западни медии и други държави, наши партньори, знаем, че визита на премиер, на президент, предварително медиите са информирани за основните точки, у нас това все още не е практика и дори по никакъв начин не притеснява никого. Та, има ли в парламента движение в тази посока? Парламентарно изслушване, въпроси? Честно казано, не знам ако е имало някакво движение в петък, поне аз не съм го доловила, защото други неща бяха в дневния ми ред тогава. Но искам да те коригирам тук, тъй като аз бях известно време ресорен и за Министерски съвет. Практиката при визити на министър-председателя в чужбина винаги е била предварително да се оповестява на ресорните журналисти. Доста по-рано, ако щеш дори като сервизна информация за стил акредитация, основни теми на разговор. Да, за знаят кого да изпратят, например. Да. Точно така. И не само, нали, да може самия журналист да се подготви и винаги предварително се съобщава за такива визити. Ние говорим за визита на министър-председателя миналата седмица, която по неофициална информация трябваше да се случи тази седмица. Крайна сметка днес дойде съобщение от Министерски съвет, че на 8 февруари премиера заминава за Хага за среща с Марк Рюте. А вчера и самия той каза, че... Самия Марк Рюте напуска поста си съвсем скоро. Да, двама бивши министър-председатели се срещат. Ще се срещат, да. Скоро бивши, да, почти бивши, така е, да. Това повдига въпроса, защо... Ти как си го обясняваш? Конкретно тези, ако това е било регулярна практика до този момент, когато си била акредитирана към Министерски съвет, да информират в основни точки, не в детайл, наистина булети. Това и пет неща ще обсъдим и като се върнем ще ви запознаем с резултатите. Защо сега не се чувстват длъжни да действат по този начин, който според мен е правилният? Защото тази визита в крайна сметка се оказва една висяща визита. За да отиде министър-председател на една държава в друга държава, то се предполага, че трябва да се срещне с хора от съответния ранг, което очевидно не е било договорено. Аз друго обяснение нямам. И естествено тук веднага всички заговориха за тези 100 000 долара платени на лобистка фирма в САЩ, за какво са били. С голяма степен на вероятност са били за това, но ние можем да спекулираме за момента. Самия Рюте
Ако това е вярно, че Денков наистина отива в Хага да се срещне с него, ясна е неговата цел. Това поне е вярно. Вярно е. Заминава се сигурно. Имаме съобщение официално. Официално. Да. Чудесно. Абсолютно резонно тогава това повдига въпроса за самия Рюте, който все повече може би се вижда в ролята на председател, генерален секретар на НАТО. Той има интерес от това България да го подкрепя и да има, нали, нашата подкрепа и така нататък. Но въпросът резонният е с каква цел отива Денков там. Имате ли информация защо отива там? В официалното съобщение е описано Шенген, но тъй като пристигна малко преди... Шенген с скоро бъдеш бивш министър-председател. Нали, това. Ясно. Нямам отговор вижте на това. Сега, вижте, Боже, виж. Да. Тази среща ние не знаем кога е договорена и колко предварително е договорена. Но ако министър-председателя няма да заминава за щатите и няма да има среща с Блинкен, да или, така трябва да бъде по някакъв начин оправдано. Сега аз разсъждавам, нали, да, това да, не е на база някакви разговори, които съм водила. Трябва да бъде оправдан на тази цялата история с щатите. И какво по-добро оправдание от това, че министър-председателя има среща за Шенген, защото за нас това е изключително важна тема. Да, разсъждавам. Да, аз се сещам за онзи преведен на български израз, не го купувам това. И аз, вероятно, ако отида в Хага, има какво да свърша за благото на България. Ти също сигурен съм, но ще напишеш чудесен репортаж. Да. Но иначе искам тук да вметна нещо, не прави чест на всички хора, които критикуваха евентуалната такава визита, колко голяма щяла да е тя и така нататък, на фона на пътуването на Габриел до Марокко, ако не се лъжа, с една огромна делегация. Или на председателя на Народното събрание Росен Желязков до Индия и Виетнам, мисля, че беше около една седмица. Така че хубаво е да така, говорещите по тази тема да имате. Визитата на Габриел в Марокко повдига и друг резонен въпрос. Там е ни спогодби, колкото и да са протоколни едва ли не, нали, подписани от нея, имаше циркулираше такава информация. Марокко и Алжир. Алжир всъщност, доколкото аз съм запознат, е основен, голям, водещ, нали, сравнено с двете държави, наш икономически и прочия партньор. Да, аз бих искал да знам наистина мотивите, какво се е подписало, с каква цел. Тишина. Няма информация по този въпрос. Посещение в Марокко. Марокко е красива държава с хубава, нали, природа и така нататък. Парламентарната тема. Тя със сигурност включва и, ако щеш, дори в контекста на това, което обсъждаме, говорихме за мнозинствата, попълването на състава на регулаторните органи в България. Аз съм го задавал този въпрос и на мои събеседници, и на политици, когато са идвали при мен, и не получих адекватен отговор. Ти имаш и за себе си отговор. Мнозинствата, които те приеха сега, ако приемем хипотезата, че всичко ще издържи в Конституционния съд и няма да отпадне, т.е. няма да се наложи някаква ревизия, нали, с задна дата. Това означава, че промени в тези регулаторни органи няма как да станат без ДПС също така. Тоест, господин Пеевски, освен че е нашият евроатлантик, освен че е феномен бизнес и политически, освен че решава всички проблеми вътрешно-политически с протести, нали, той ще се окаже сякаш и основна действаща фигура и в избора на попълване на състава на регулаторните органи. Така ли? Това е една много голяма тема. Първо, важно е да отбележим, че не е задължително всички регулаторни и контролни органи да се попълват с мнозинство от 2/3. Това, което записаха в Конституцията, е, че с закон може да се запише мнозинство от 2/3. Конституционният съд сега трябва да го разтълкува, тъй като този текст се бие с друг член в Конституцията, който казва, че Народното събрание приема решенията с обикновено мнозинство и 2/3 се изисква само когато това е изрично посочено в основния закон, за кой орган става въпрос. Онзи ден слушах един представител на Да, България, който калкулира, че ние за регулатори ще си говорим през лятото. Което означава, че те имат решение наистина да отворят някои закони за някои регулатори и да запишат това мнозинство от 2/3, за което и ти говориш, и превръща ДПС на практика в незаобиколим фактор. Така, това е общата картина. Детайлите са много любопитни, поне според мен. Отдавна говоря и пишем по тази тема при нас и не само ние и други колеги. Детайлът е, че в първоначално
то предложение на Продължаваме промяната Демократична България за изменения в Конституцията, текст за две трети нямаше. Имаше само един хубав пожелателен текст за това как ние трябва да избираме регулаторите много прозрачно. Да, да. Така. Този текст за регулаторите се появи за двете трети, се появи вече при внасянето на промените в деловодството. И никой до ден днешен не казва кой е неговият автор. Всеки с когото съм разговаряла по темата, точно в този ден, в който е била обсъждана темата и текста е влязал, не, спомня, не, е, бил. Не е присъствал на въпросните срещи, среща или там някакви формати. Тоест, ключова промяна, която влиза в пленарна зала, да, която предполага, ако бъде претворено в закон, незаобиколимо присъствие на ДПС, разбира и Пеевски, в процеса на попълване на състава на регулаторите, никой не е бил, когато тя била внесена. Поне в разговорите си с мен, неофициални и официални интервюта съм правила, винаги съм получавала този отговор. Така, сега тук има един легитимен, бих казала, коментар. Кой е той? На Демократична България и Продължаваме промяната, и то е следния. Ние чрез тези две трети си подсигуряваме, че ГЕРБ и ДПС няма да заиграват с Възраждане как, и Има такъв народ, както вече сме го виждали. Mm-hmm. Казвам, това е абсолютно легитимно. От друга страна обаче си мисля аз, че нито Бойко Борисов, нито Делян Пеевски са толкова глупави, че да се хванат на един такъв капан. Да не им позволяват да шикалкавят с други мнозинства. Тази поливалентност... Аз старая се да избягвам крайни думички, но тази поливалентност е дразнеща. Всяко нещо, което е неприемливо, се обяснява винаги с опита то да бъде продадено на слушащите и гледащите като нещо много добро. Нали? Ние всъщност това го приемем не за да бетонираме ролята на ДПС, а за да попречим на Възраждане и БСП да участват. Има, тя съществува. Така ли иначе ситуацията е доста необичайна. На европейските избори ще видим и кой как е бил наказан за така наречената сглобка, предполагам. Нормално е да я има тази поливалентност. През вота на избирателите ще видим наказание. Доста често в самите парламентарни групи се обяснява това, което ние сега, за което ние двамата с теб си говорим. И то звучи горе-долу така. Имахме ли наши цели? Имахме наши цели. Успяхме ли да накараме Делян Пеевски да гласува за нашата конституция? Успяхме да накараме Делян Пеевски да направи това. Да. Или Бойко Борисов да направи онова. Тоест, и двете тези имат своята... И двете тези са валидни до някъде. Въпросът е вече... Кой какво ще избере? Коя ще извадим напред, да? И в кой момент ще извадим един и друг аргумент? Като стана дума за наказания, аз се замислих всъщност дали нямаш предвид наказания вътре в партиите по отношение на реденето на листите. И понеже наистина перспективата на всеки разговор вътрешно-политически в момента до юни месец, когато са изборите, е именно предстоящите европарламентарни избори. Там също през онази реплика за място под слънцето, когато Минков отпадна като председател, за да може да стане Атанасов, пък сега разбираме, че може би ще го компенсират с място в листата. Това как изглежда от гледна точка на парламентарния репортер, европарламентарните избори? Ами пак изглежда като лоша комуникация на репортера. Някакви механизми са му ясни. Дай да ги изясним и на зрителите тези механизми. Ако теглим чертата за ПП, е добре Никола Минчев да е водач на листа. Той самия беше изненадан от този развой на събитията, защото в действителност никога не е ставало въпрос за това дали Атанасов или някой друг, освен Никола Минчев, ще седне на поста. Но ПП няма такава дълга скамейка с кадри, с каквато ГЕРБ се е хвалила винаги. И в този смисъл Никола Минчев продължава да е най-популярното лице на партията до степен, в която всички са съгласни в обединението той да бъде и в това число водач на листа. Самия факт, че председателя на ДСБ евентуално ще седне на председателския пост, вече размества пластовете вътре в обединението. Тоест, ПП трябва да получи нещо на среща срещу това, че и иземат председателския пост в Народното събрание. И това на среща
вече по-добри места в листите за представители на Продължаваме промяната. Тук е много пластово, защото, както знаеш, тази коалиция е много сложно съставна. Те са колко? 6 или 7 партии са вътре? Горе-долу, да, да. Аз отдавна съм се отказала да ги... доколкото разбирам, 3 или 4 мандата в най-оптимистичния за тях сценарий. Точно така, да. Така че сега виждаме и това, че те още не могат да се разберат помежду си кой каква тежест носи в обединението. Факт е, че негативите на това управление ги отнася предимно Продължаваме промяната, защото състава на Министерския съвет е състав на Продължаваме промяната с две изключения. Един министър на здравеопазването, който не остава дори и след ротацията, и един министър на правосъдието. От друга страна, обаче неофициално, приятели мои социолози, с които аз разговарям, твърдят, че тежестта на Продължаваме промяната е по-голяма от тази на Демократична България. Правят се вътрешни сондажи, всяка партия си поръчва проучване. Понякога тези проучвания доста нерегламентирано изтичат към медиите, да. Но докато проучването не застане човека, който го е правил, човека, който го е поръчал с името си, нали, винаги трябва да имаме така едно на ум за това доколко е достоверна информацията, изкривена ли е, каква цел постига. И самите методи също са важни на задаването на въпроси. Тук социолозите могат да ти обяснят какво означава експериментално проучване, например, и така. Да. Така че просто винаги трябва да имаме едно на ум. Сега там ще има едно вътрешно боричкане, с каквото трябва да признаем, че сме свикнали най-малкото в рамките на така Реформаторски блок и Демократична България сме го виждали назад в годините. Имаме и брожения по отношение на Даниел Лорер, също така вътре в обединението. Има някакво намерение в листите да се слагат така носители на голям брой преференции, като една Елисавета Белобрадова или Христо Петров. Радан Кънев за сега поне му е отредено пето място. Да, това е интересно. Радан Кънев, който беше единственият техен евродепутат, оценките са различни, полярни. От много добър до нищо не направи, с нищо не се открои. Аз имам собствена позиция, но тя не е важна в случая. Не е ли логично той да е по-видим в листата? Пето място. Дали това не е компенсация заради председателството на Атанасов? Това също го има, разбира се. Затова казвам, че то вече се превръща в някаква висша математика, как всички тези партии. Освен това имаме зелените, за които така се говори, че може и да се отделят от обединението. Но дори да го направят, не знам дали това би се случило преди европейските избори. Но от друга страна, тъй като европейският вот е много преференциален вот, и заради начина, по който се отчитат резултатите в последствие. Това, че Радан Кънев е поставен на пето място, може пък да всъщност да даде един така кик за неговите избиратели, които да се ядосат, че е поставен чак там и да пренаредят листата. Както се и случи, да припомня, на предишните евроизбори, когато тогава негови опонент в рамките на листа, подгласник в рамките на листа Стефан Тафров, пък каза, че за него ЕНП не е фракцията, към която той би се присъединил. И това струва ми се, по моя преценка, мобилизира пък избирателите на ДСБ. Ето, ти току-що без да искаш, пак препращаш и към друг въпрос. Сега знаем, че в ЕНП е ДСБ. В ДСБ и Да, България тече отново уж разговора за някаква консолидация. Какво? Има ли движение по този въпрос? Да, България казаха, ние ще търсим себе си център дясно или дясно център. Намериха ли се? На теб как ти изглежда? Звучи ми на ниво декларации към този момент, но пък Продължаваме промяната, така е насочена към либералите. Тоест, не че това е някакъв проблем в последствие евродепутатите да се разделят в различни групи на европейските си семейства, но това е въпрос, който също евентуално би интересувал техните избиратели, когато наближи време за избори. Сега, ако се върнем от европарламентарната тема, предстоящите европейски избори, отново към нашата тук политическа действителност, понеже така е, че шапката на този наш разговор е външно министерство, аз съм впечатлен наистина и от това, което го казах в уводните си думи, липсата на някаква адекватна реакция от външно министерство по отношение на това, че един негов служител,
в историческа перспектива двама служители на Външно министерство всъщност са замесени в нелицеприятни и трудни за обяснение събития. Говоря конкретно за последния скандален случай у нас, криминален, убийството на Пейо Пеев от неговата тъща и неговата съпруга тогава, само на няколко седмици, доколкото разбирам. Съответно, майката е Красимира Трифонова, дъщерята е Габриела Славкова, жертвата, уви, е Пейо Пеев. Но, както и казах, буквално в деня на убийството тя е била на работа. В следващия ден също се е появила и, доколкото знаме, поискала отпуск няколко дни, защото трябва да се грижи за децата си. Но факт е, че след онзи скандал с тогава посланник Камен Величков, когато тя обвинява в сексуален тормоз, пък той после от Комисията за защита на дискриминацията, нали, очевидно е оправдан, но тогава външният министър Николай Младенов закрива мисията в Тайланд, а ти по това време си била именно във външно министерство. Тази паралела между тогава как се е действало и сега как се е действало, спомена нещо за това, че е имало до сега практика да се информира медиите, а през тях и обществото, за примерно целите на външнополитическите визити на нашите политици, управляващи. Откъде да започнем? Може би наистина от това, липсата на някаква адекватна реакция от външно министерство по този казус с служител, който систематично очевидно е причинявал проблеми във външно, въпросната Красимира Трифонова. Ами, за съжаление, ти казваш, ти изчерпваш всичко. Липсва адекватна реакция, а това, сега, колкото и да е неприятно медиите да се ровят в непрекъснато в една такава тежка, тъжна семейна история, тук вече тя е на институционално ниво и до ден днешен ние чакаме някакъв адекватен отговор от Министерство на външните работи, в това число чисто хронологично как се е движило кариерното развитие на тази дама. Що се отнася до публичността? По времето, което аз бях във външно министерство, така по-засилено като ресорен, беше времето, което Николай Младенов беше министър на външните работи. По това време течеше едно преструктуриране на дипломатическата служба, което трябваше да се случва много финно и много деликатно, за да не се засегнат съответните държави по закриване на нашите мисии по места, такива, които функционират без особена нужда, така да си го кажем. Нито имаме някаква голяма диаспора, нито пък някакъв, кой знае какъв важен външно-политически интерес. Така че аз не мога да кажа дали закриването на мисията в Тайланд е била част от това, просто защото не си спомням. Но такъв процес имаше. По отношение на публичността обаче, ми се иска да кажа каква хубава практика имаше по това време. При Негов. Той се беше обградил с един екип, който добре разбираше как се работи с медиите. Имаше почти всяка седмица брифинг на говорителя по предстоящите теми и по актуални теми, който говорител никога не си тръгваше без да е отговорил на всички въпроси, в това число и защо, да речем, посланика в Бразилия е направил дискотека в консулство, сградата на мисията. Имало ли такива случаи? Имаше един подобен случай, но пак е по-добре от Колумбия и онези 500 кг хероин към Русия, мисля, че са пътували тук. По-добре е дискотека. Тоест, всякакви случаи от сериозни външнополитически въпроси до тип мисия Лондон. Освен това се организираха регулярни off-the-record срещи с ресорните журналисти, на които се обясняваха процеси и предстоящи такива процеси, с което Младенов и екипа му тогава гарантираха две неща. Едното беше правилно разбиране за контекста, в който сме поставени, нещата, които предстои да се случат, какво прави или не прави българската държава. И второ, когато журналистът тръгне да пише по тази тема, той ще пише компетентно, информирано и винаги ще потърси страната на Министерство на външните работи. Това ми се струва изключително важно към днешна дата, просто защото редакциите не са такива, каквито бяха на времето, с големи екипи от журналисти, всеки със собствения си ресор, в който беше експерт, а са редакции с малко хора, от които, нали, един журналист трябва е в ситуация да разбира от много теми. И на мен лично това нещо ми липсва не от сега, доста отдавна в
Министерство на външните работи и за съжаление не виждам екипа на госпожа Габриел да е направил нещо и в тази посока. Е, това ни връща към един от лайтмотивите на нашия разговор, наистина. Бъдещето на тази ротация, която да се надяваме, че ще се осъществи, ГЕРБ искат смяна на повече министри, а Продължаваме промяната Демократична България сякаш се фокусират само върху един-двама, които просто няма как да бъдат защитени, може би. Евентуално, не знам, да не ги изброявам, да не сбъркам пък аз от своя страна. Твоите очаквания какви са именно по отношение на очевидно различните критерии? ГЕРБ казват много ще сменяме, ППДБ казват един-двама, не повече. Ами аз честно казано, да, сега ще кажа какви са моите очаквания, да. Обаче ако съм на мястото на Бойко Борисов, не бих искала някакви особени промени в състава на Министерския съвет, защото на него и сега му беше лесно да носи отговорност, казвайки аз имам само един вицепремиер там. Въпреки, че никой не брои замминистрите, които на практика вършат работата. Да. Та на него би му било изгодно да остане в тази позиция. Аз имам само един министър-председател, всичко останало е на ППДБ. Извън така моите лични размисли по въпроса, мисля, че това, което всеки ден виждаме, защото Борисов всеки ден разхвърля някакви министри наляво надясно, този ми харесва, онзи не ми харесва, нали единствения неизменно, който не му харесва е министъра на спорта, което за мен е абсурдно, защото министъра на спорта, който той критикува за погрома в БФС, както и за корупционен скандал на служител, назначаван доста преди това, не може да бъде съпоставено, да речем, с министъра на вътрешните работи и така полицейското насилие, на което станахме свидетели. Е да, да речем. Но това пак да кажем, че е сферата на моите размисли и се отплеснах. Не е резонно да има много голяма ротация на министри. Най-малкото и защото в действителност тези са навлезли в работата преди 9 месеца. И мисля, че по последните изяви на Борисов по темата, двамата с Николай Денков са разговаряли точно в тази посока да има минимални промени в Министерския съвет. Сега много упорито се говори за министърката на туризма. Мисля, че там има консенсус за нейната смяна. Има и министри, за които ППДБ настоява да бъдат сменения, ГЕРБ ги брани и обратното съответно, какъвто е случая с министър на електронното управление Йоловски. За министър на вътрешните работи знаем, макар там отдавна да не сме чували от обединението нещо срещу него. Министър на земеделието сега е на мушката. Може би защото Министерство на земеделието е едно много важно ресурсно министерство. Или може би защото просто не се справя, не знаем, трябва да видим обективна протест, оценка. Точно така. Но като цяло личното ми очакване е за минимални промени в състава на Министерския съвет. Вътрешният министър, той ни връща наистина към цената на сглобката, тази, която не виждаме. Ние виждаме резултата от гласуванията. Примерно Атанасова и Белзелков в Конституционния съд. Сега ще видим решението на Конституционния съд, когато стане готово. Но министър на вътрешните работи, който беше сериозно атакуван, пък после спря да бъде атакуван, той вписва ли се в обща сметка, нали? Като дойде сервитьора накрая да пише, нали, над тотал цената, има ли го и неговото? Защото наистина странно беше това. От много силно атакуван, изведнъж мътнаха за него. Ами, сега, за съжаление, доста е унизително да виждаш как министър-председателя иска да смени един министър, а не може. Сега факт е, че това се случва с гласуване в Народното събрание. Но ако това е... може му поиска оставката. Но ако това в действителност е министър на ППДБ, както всички твърдят, едва ли не, би било резонно. Той сам да си подаде оставката, нали така? Което той не направи. Да. И тъй като ние, парламентарните журналисти, станахме свидетели на начина, по който се ради това правителство, и че три имена се смениха за министър на вътрешните работи, след като бяха отказани от ГЕРБ първоначално предложените кандидати. Изведнъж се появи това име. Ние знаехме в онзи ден, че това име е подадено от ГЕРБ.
което се потвърди вече в последните признания и на Кирил. Казваш, ние парламентарните репортери знаем как се подреди, ама ние не знаем. Ние сме го написали. Как се подреди? Ние сме го написали. Но е факт, че в биографията на този министър стои неговата съвместна работа и с Бойко Рашков и в правителството на Кирил Петков в това число, което не попречи обаче на Бойко Рашков, който се явява единствена вътрешна опозиция за момента, така публично заявена, вчера да обвини вътрешния министър в точния цитат, не знам дали тесни връзки, мисля, че беше с ДПС. Така че интересно да проследим съдбата на този министър и смятам, че ако има някакви рокади, този път това, което тази коалиция, защото хайде да си я наричаме така, нали, дължи... Той е коалиция, де-факто. Да, не дължи е на обществото е да посочи поименния състав на този министерски съвет и заместник министрите, за да е ясно кой от чия квота е в крайна сметка в това управление. И още нещо, малко по-назад ще те върна, но още нещо ми направи впечатление наистина. От професионална гледна точка и аз и ти, нали, знаем какво е втория ешелон на властта, заместник министрите, политическите кабинети на министерствата. Но виж колко интересно, ти акцентира върху това и нека да не го пропуснем, макар и с някакво изречение като коментар. Хората, които гледат контракоментар, телевизии, четат, нали, отварят сайтове, те наистина, вниманието им сякаш се фокусира и те се фокусират в своето внимание върху дейността на министъра. Но всъщност политическата работа в голяма степен, нали, красива или не, мръсна или чиста, успешна или неуспешна, кой както иска да оценява, се върши наистина от политическите кабинети. Тези, които фактически подписват документи, носят за подпис на министъра мравките под министъра. Казвам го без никаква омаловажаваща така интонация в наклон в тези думи. Това малко да го обясниш с някои думи наистина за политическите кабинети, значението на политическите кабинети, защото Борисов казва наистина, аз имам един-два министри, но има сумата и заместник министри. Предишната сложна комбинация с ИТН, там четворната коалиция, също се разпадна именно заради политическите кабинети, по моя преценка, и действията на тези, които са под министрите. Ами, в подкрепа на това, което казваш ти, само искам да припомня нещо, ако случайно е останало незабелязано назад във времето. Кога настъпи разрива между Румен Радев и Кирил Петков и Асен Василев? Разрива настъпи, когато те започнаха с подмяна точно на лица в така средния и нисък даже ешелон и ескалира с премахването на тогавашния шеф на Булгаргаз. Да. Нали, чисто публично това... Точно така. Чисто публично това можем да го проследим. Пак по това време излезе един списък от Позитано 20. Неофициално излезе, разбира се, с около 500 назначения, които централата на БСП трябвало да направи в различни дирекции, агенции и така нататък в министерствата, свързани с министрите на БСП. Петков. Точно така. Това е... Сега да го признаем, това е една стандартна процедура по овладяване на различни структури и поставяне там на наши хора. Но така скоро слушах някой, вече не мога да си спомня кой, говорейки за това дали ще има партия сега на президента 3 март или няма да има. И той каза, нема ора. Въпросният публичен говорител. Факт е, нема ора и хората, които вече малко или много имат някакъв опит натрупан в билото в администрацията, в политически кабинети или така нататък, те просто се прехвърлят от едно място на друго или служат от един господар на друг. И това са хората, които обаче добре познават процесите на мястото, на което са поставени и често ги дирижират. И понеже ето споменахме съветници Румен Радев и така нататък темата с въпросния Копринков, който съм убедена, че почти никой дори не знае как изглежда, е тема неофициална, да, скоро, но това е много стара тема. Ние в журналистиката на хора като това лице им казваме, това е нинджата.
Тоест човека, който стои под радара и върши оперативната работа. Сивия кардинал е по... как се казва? По-продаваемото, така, по-устройственото. Да. Такива хора е имало, винаги ще има. Това, това не е изненада. Да. Нинджите в политика. Нинджите движат политика. Процесите. Да. Да. Нинджите в българската политика. Тези назначения, списъка с 500-те на БСП, естествено ни довежда до темата с устрема, с който пък служебните министри назначаваха и правиха промени, не само по върха на службите. Последния кабинет, в последния момент, знакови назначения в дипломатическия корпус. Отнемате отново темата за външно министерство. Само че от гледна точка на парламента, това прави ли впечатление на някого там? Аз съм се опитвал да разговарям с депутатите, казват, ние нямаме такова заложение. Но правомощия имат да извикат на изслушване кандидатите за посланици. Да, те ги спряха. Спряха, напоследък спряха. Няма в последните 1-2 парламента, няма такава практика. Именно понеже говорим за назначенията в последния момент, политическото така, борба за овладяване на различни структури на властта, това как ти изглежда на теб? Ами, да, така, за съжаление, темата също не е нова за този парламент, защото чисто формално процедурата по изпращане на едно лице на мандат не зависи от Народното събрание. Там има съгласувателна процедура, която тече между Външно, Министерски съвет, президентството. Но ти си прав, като казваш, че парламента може да се ангажира малко повече, поне покрай тези изслушвания, да, които в момента са формални изслушвания. Има и още нещо покрай интензитета на така политическия живот, който се случва и парламентарен, включително среднощни заседания, поправка на поправката, ремонт на ремонта и така нататък. Дори и да е имало някакво особено вълнуващо изслушване на бъдещия ни посланник някъде, вероятността някой да го е проследил просто е минимална. Но ако призовавам твоите зрители, ако проявяват интерес, всичко се излъчва на живо на сайта на Народното събрание и могат да си следят там. Аз се опитвам с моите гости да им синтезираме, нали, да, множествено число, първо лице и ти в това число, да синтезираме тези важни акценти, защото часове наред да гледаш парламента. Да, не, ако не е нещо им представлява особен интерес, занимание, да, там поне на живо го има. Да завършим с това. Бойко Рашков, понеже го споменахме в края на разговора, той в момента има много специфична роля, но той далеч не е непознат за журналистите в своята дългогодишна кариера в системата на опазването на вътрешния ред. Ако щеш, дори през неразкритото убийство на Луканов, когато той беше фактор в следствието и така нататък, до днес беше шеф на комисията за контрол на специалните разузнавателни средства. Аз от тогава го следя по-внимателно и по-отблизо, защото пък имах интерес в един период, нали, свързан с контрола върху СРС-тата и така нататък. Той в момента, последен въпрос извън темата външно министерство и така нататък, но по темата с парламентаризма. Той в момента врага с партиен билет ли е, здравословната вътрешно партийна опозиция ли е, или просто този, който заради своята предишна политическа принадлежност, сега просто прояви своята истинска същност? Не, аз проявява... мисля, че Бойко Рашков действително е сложен, сложен образ. Вярва да в това, което, това, което казва и това, което прави. Сега той не е контра на абсолютно всичко, което се случва в парламентарната му група. Критиката му е много... Нали, критиката му, според мен, критиката му е много резонна. Това е моето лично мнение и в това число е като журналист, нали, който е длъжен да подлага на съмнение всяка една информация, която идва. Да си припомним какво казва Бойко Рашков, нали, напоследък. Той казва, има риск за политизиране на прокуратурата с последните изменения в Конституцията и неговото мнение съвпада с мнението на всички юристи, които участваха така малко или много в процеса по тези промени. Той казва, вътрешният министър е министър на ДПС. На практика това каза вчера. Ето, ние двамата с теб обсъдихме този вътрешен министър. Как е станал вътрешен министър? И как оцеля? И как оцеля? Да. Нали, да, солидния гръб на Делян Пеевски. Всъщност той, Пеевски, беше доста по-гласовит дори от Бойко Борисов в защитата на този министър. Тоест, нещата, които Бойко Рашков казва, има някакъв резон. Аз не мисля, че той играе тази опозиция, която Делян Добрев играе в ГЕРБ. Тоест, искрено вярва в това, което, да, прави. Освен това, ти понеже върна темата с СРС-тата, ти си спомняш, че по това време Бойко Рашков беше в открита война с Сотир Цацаров, точно на тази тема. Нали, той винаги е бил противоречива личност, такава и ще остане, но ето, говорейки за него и тук приключвам,
Много лошо впечатление ми направи. Скоро пак един говорител беше от групата на ППДБ, който реши да прехвърли цялата вина за проваленият арест. Ареста не беше провален, последвалите действия на Бойко Борисов. На Бойко Рашков сякаш това е било негово самосиндикално решение, нали, което е абсурдно към онази ситуация. Но просто не беше честно да се прехвърля всичко само единствено на негов гръб. Но тъй като той е така от старата школа, общо взето. Гърмян заек, предполагам, че ще се справи с тази ситуация. Та не вярвам, че Бойко Рашков играе някаква роля, или вярвам, че той в действителност от висотата така на годините, опита си, професионалния си житейски път, се чувства спокоен, че утре и да не е депутат от ППДБ, живота няма да свърши за него. Тоест, тази свада за поста на външния министър не те кара да си песимист по отношение на перспективата след кой беше март, датата на ротацията? Аз лично не, и то не за друго, а защото първо казахме, че ние тези дрязги ги гледаме непрекъснато. Да. Нали, това е на най-ниското ниво. Второ, тези регулатори в действителност са много важни за всички участници в този политически процес, който гледаме сега. И да, много бавно се случват нещата, но ето виж една КЗК, например, какво прави. Кой не иска сега да се уреди с хора в КЗК? Тоест, те имат някаква работа да свършат. Имат да подредят Висш съдебен съвет, имат да подредят инспекторат. Имат да изберат и генерален директор на БНТ. Това също имат да го правят. Един от регулаторите. Да. Тоест, те имат ужасно много работа и възможност да внедрят свои хора в този среден ешелон, така да се каже, но всъщност регулаторите движат и контролните органи, играят много важна част във всеки един сегмент от нашия живот. И не вярвам това, че Мария Габриел твърдо настоява да е външен министър или че Николай Денков настоява за същото, да се превърне в препъни камък за това, което се случва. Имаме и още нещо. Страхът от Румен Радев. Прави или не партия Румен Радев? Има ли хора или няма? Такъв проект може да се реализира само и единствено, ако това правителство сега и това парламентарно мнозинство се провали. Падне предсрочно или направи някоя грандиозна глупост, като онази, която свали тройната според мен, коалиция. Защото възможно е идеята за тази партия, ако аз нямам съмнение, че тя съществува, а и самия президент и неговите хора, цялото президентско войнство, не отричат, а подхранват това разбиране, че трябва да има. Президента казва, неизбежна е алтернатива. Това е политическа капитал, разбира се. И то може да бъде, според мен, опита да бъде валоризирано това нещо осребрено, може да бъде именно европарламентарните избори. Европарламентарните избори не са особено интересни избори там за българския избирател. Там има хора, които ще останат извън листа на БСП, например, Витанов, Станишев. Да не кажем, че всичките евродепутати сега. На мен също, аз съм си поставила за цел сега да проуча тази седмица как стоят там нещата с точно тези хора, защото те са и доказано активни в Европейския парламент. Да. Един вид Пепи Витанов, например, или който и член на германската Елена Йончева, точно така, да. Под каква форма ще се дадат и явят и така. Аз обаче говоря за нещо съвсем различно. За да дойде една такава голяма вълна, като тази от 2009 или от преди това, 2001, да речем, или дори и промяната може да се счита за една такава вълна пред няколко години, трябва да има предпоставка за това. Докато ти имаш правителство, имаш мнозинство в Народното събрание, което всеки ден се облича в така евроатлантизъм, добри дела, Шенген, еврозона и така нататък. Това правителство се крепи някак, не е подало оставка, няма някакви много сериозни катаклизми или пък някой не излезе да каже аз разпределям пропорциите във властта, което запали фитила преди години. Няма ниша за реализация на този проект. Той може да си се структурира малко по малко, някакви емисари да ходят по страната и да обещават нещо. Но за да го видим на електоралното поле, трябва да има
тайминг, така да го наречим. А конкурира ли се с Възраждане и БСП или се допълват? Ами, добър въпрос, защото така, ние виждаме БСП, която доста време се радикализираше до степен, която стана неотличима от Възраждане. Сега виждаме пък една малко по-смирена БСП, която се опитва да се разграничи от Възраждане. Тук вече анализатори, политолози, социолози и така нататък вероятно могат по-добре да го обяснят, но да и кажем, БСП че... търси себе си. Да, БСП също търси себе си. Но да кажем, че има така лява ниша, която със сигурност може да бъде заета и в полето на патриотичното, съдейки по бъдещия Европейски парламент, който всички вещаят, че ще е по-десен. И естественото продължение на този разговор изцяло с перспектива вече в Европарламента ще бъде, когато завършиш този свой проект, нали, за да ги проучиш, излезе статията и тогава със сигурност пак ще поканя, защото темата за Европейския парламент и за евроизборите и особено начина, по който ще структурират своите кампания, т.е. своите послания, основните политически сили в България, именно в опита си да разделят тези 17 мандата, които имаме, ще бъде според мен изключително важен. Той е важен и в цялостния контекст на Европейския съюз и Европейския парламент, където очевидно тази ниша радикално популистка, нека го кажем така, моето мнение е, че тя е по-скоро радикално лява, но се налага мнението в разговорния и в публицистиката, разговорния език и публицистиката, че това са крайно или радикално десни формации. Тема за съвсем отделен политологичен разговор, разбира се, това е важна. Така че нека да оставиме и за следващия епизод и възможности, и място за и тема за разговор. Благодаря ти много, Пламена Игнатова, Клуб Z по темата за ротацията, външно министерство, преразпределението на постовете и, разбира се, препратка към предстоящото така, парламентарно усилие да бъдат попълнени и състава на регулаторните органи в България. Благодаря ти много за това участие. Аз благодаря. Приключваме днешния епизод на Контракоментар. Чухте анализа на Пламена в този епизод на това какво тя вижда именно като парламентарен репортер, не само по казуса с драмата между Денков и Габриел, кой ще води бащината външно-политическа дружина, разбира и кой ще бъде министър на външните работи след предстояща ротация. Приключваме за днес. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Утре мой гост и събеседник ще бъде Николай Стайков от Антикорупционния фонд, с когото ще се опитаме да допълним, надградим и разширим погледа неговия през неговата организация и дейността на организацията, в която той членува, върху знаковите медийни теми, които повдигат достатъчно асоциации и основания ни дават да мислим, че става дума за корупционни скандали. Но това ще бъде утре вечер. За днес приключваме. Бъдете активни на канала на Контракоментар. Ако гледате без да сте се абонирали, натиснете бутона Subscribe, защото по този начин ще станем повече. Колкото по-активни сте, ще станем повече на канала. YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са идвали. Ако ви харесва съдържанието, сложете по един лайк, пишете коментари. На мен е изключително интересно да следя вашата обратна връзка и за темите, които обсъждаме, и за нещата, които моите събеседници казват, а и като цяло за съдържанието в Контракоментар. Единственото ми условие, разбира се, бонтон, добрият тон, тъй като той е залог за качествения разговор. Благодаря ви за подкрепата, супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис или всеки един от начините, които съм изброил в описанието към това видео. Разбира се, благодаря и на моите партньори, рекламодатели от Културния център G8, gacinema.com, това е техният уебсайт. Разгледайте го, изберете си някои от филмите и сте добре дошли в киносалоните на Културния център G8. Намират се на улица Гластон номер 8 в София. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ с национално покритие, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, е YouTube. Ще се видим и утре. Благодаря ви за интереса, пожелавам всичко най-добро, лека вечер и късмет!